Здравейте, казвам се Кирил Йовев и в това видео ще ви покажа как да създавате линкчета към ваши папки в Dropbox. Ето за какво става дума. Да речем, че искате да споделите някакви ваши файлове с приятели. Влизате във вашия Dropbox профил и създавате папка. Оттам, след като вие сте създали папката, вътре в папката си качвате съдържанието и остава просто да споделите папката. Ето в няколко прости стъпки как става това нещо. Влизам в моя Dropbox, след което горе в дясно кликвам върху New Folder. Името на папката ще бъде 6-август 2017. Така, създадох папката, сега влизам в нея. От бутончето Upload Files мога да си кача файловете, цъкам го това нещо, след което си избирам файловете, които да кача, да речем, че това е единият файл. Така, готово, файлът е качен, след което се връщам едно, всъщност мога да не се върна едно ниво назад, мога направо от тук да споделя цялата папка, кликвам върху Share Folder, сподели папката и цъкам върху опцията Create Link, създай връзка. Ето, и след това цъкам на Copy Link. Така, сега всеки, който има тази връзка, ще може да достъпи тази папка и всичко, което се съдържа в нея. А това е това, което исках да ви покажа. Благодаря за вниманието. Аз съм Кирил Йовев. Спокойна вечер и до нови срещи!